колко си години? 28. На колко? 28. Ти на колко си? На 14. А, Има ли проблем, Динаре? не. Ти ще го лапаш ли? Ще ми айдеш ли коя? Purchase your tracks today. Коло, кучето тела е бясно. Защо така пишеш на малките момичета, не ми е ясно. От Фейсбук им пишеш малкия мук с големия чук. Не ти ли хрумна на акъла, че Полина може хуй да има? Знам, че не си от много умните, но чак така ли бе, момче? Питахте на колко си, дете на 28 каза. Обаче май обърна цифрите и стана точно 8-2. Я се стяга бедър так, стига лъга бе помак. Колю златев си, ама златен хуй ще те еба. Лапнал си цигарата, като фена марата. Ти си класика за цигани на масата. Обичаш малките деца и имаш даже смелостта да питаш, ще ми лапаш ли Полина Захарева? Това е потърпевшата. И тогава като чу гласът направи грешката да избягаш като да такова, без да си плати сметката. Но сметката сега ще си плати с тази песен, като влезе яко в газети. Песен съм, че ми затвори. Затова, Колю, сега ще влезеш през всичките затвори. Няма да се отървеш от мен, ще те гоня като лъв тюлен, мазен тъп, цигански евреен. Ще го лапаш ти сега и ще ми се молиш аз да спра, но няма как да спра, защото вече света като циганска елха.